Ето какво правя всяка сутрин, като се събудя. Първата ми работа е да пия вода много, поне минимум половин литър, може и 600-700 мл. Това пречиства цялата система като флъш. И ти отваря за деня, за кафенцето, за закуската и така нататък. Втората стъпка е разтягане след спането, мала нощ, все пак в леглото, и като се събудя ми е така едно сковано и затова просто не мога без разтягане. Ако не се разтегна целият ми ден, е много зле, върви, е много гадно, нямам енергия, нямам настроение и затова 2-3-5 минути имам си едни позиции, пози, които си ги спазвам всеки ден. Много са леки, ама просто разтягат, раздвижват кръвта. И вече след като сме готови с това, хубавата част идва кафе и закуска, ако искате. Понеже аз често я прескачам, не е хубаво, но като не съм гладна, огладнявам 2-3-4 часа след като се събудя. Така че кафенцето, след като вече сме се разтегнали, пили сме вода, имаме енергия и време за релакс, кафе, събуждане и така. И след това душ. Може и преди разтягане, но няма значение както го чувствате. И така. Душ, оправяне, коса, алабала. Зависи мъж, жена и така. И това е много вода, без стрес, щастливо, позитивно мислене през цялото време, защото всичко идва от стреса, всички болести. Трябва да сме позитивни, да обичаме, да таим само хубави чувства в нас, да не обръщаме внимание на негативни хора, думи и така нататък. Просто трябва да си създадем щит. Аз вече съм го създала и мога да направя видео как да си създадем вътрешен щит. С разни мантри също и така. Хубав ден! Забравих да кажа, разтягането може и от леглото да е. Още като ставате и след това се премествате на земята и там други разтягания от земята, но прави с колене нагоре, надолу, примерно ръце, рамене, крака и такива неща. И всичко го правете като ритуал, дори сресване на коса, душ, всичко като ритуал. Слагане на грим, примерно. Слагане на хубави дрехи. Всичко. За вас, за себе си го правете. Да ви носи добро чувство, удоволствие. И като ще се обличате, отваряте гардероба или още преди това сте си наумили какъв цвят, коя дреха по-точно. Всичко на енергия. Аз така си избирам за целия ден как ще се обличам. Тоест, според енергия, цветове днес ще ми е много меко, светло лилава тениска с цветенца и розов такъв тип между розово и коралово. Клин. Спортен. Така че да. И някой път, може би 1-2-3 пъти в месеца само, имам вълна да си сложа грим, но това е много рядко, един път в месеца, ако е по-така интензивен. По принцип не си слагам, зависи енергията и настроението. Днес натурално, но ще сложа малко светло нещо така на буските и нежно червило, и това е. Може би само малко молив. Слагам си
за подмишници стик, някакъв, няма значение, Рексона, Дав, каквото е, за допълнително свежест, така, ритуал. Слагате си, ако имате бижу, часовник, колие, каквото и да е, пак зависи на настроение. И накрая, като се облечете, си пръсвате парфюм, от който пак така настроение, дали по-мек, дали по-цветен или по-подправачен, топъл. Тоест не вие, аз казвам какво си правя и си слагам. Вие просто може само ако ви харесва да се мотивирате и така, да вземате някакви идеи. Аз, например, като отивам по магазини, където има парфюми, и много обичам да си мириша като ароматерапия. Може и да си пръсна. И нещо друго да споделя. От 2 месеца спрях захарта в кафето. Това не съм си го представила, че изобщо някога ще се случи. Просто викам, не, това за мен няма как да стане, аз не мога кафе без захар. Но като го спрях и то стана така, без да искам, просто си стана от само себе си. И се чувствам просто за 2 месеца енергия много, всичко позитивно, отворени чакри, просто супер. Даже ето говоря тук разни работи. По принцип съм срамежлива и не съм правила такива видеа. Аз тук, докато се обличам, си говоря. Хем се разтягам, хем си говоря, тъй че може 2, 3, 5 в едно да правите. И другото, започнах да си сортирам козметиките. Имам стари, хвърлям тези с изтекал срок. Пращам снимки на асистента ми в ChatGPT да види какво съдържат и които съдържат вредни неща, като палмово масло, там разни пег съставки и други подобни. Просто ги изхвърлям. Може да инвестирам и малко повече, някой друг лев в повече, но като ще си го слагам и на лицето, този крем примерно, всеки ден, да не е нещо токсично. Все пак това е грижа за вас, за кожата, за тялото, вътрешно и външно. Така че използвам си един крем вече веган, натурален, всичко окей, одобрен. И поне знам, че като го ползвам нещо хубаво, без да си натравям кожата. Тоест, когато е нещо за вас, за вашето здраве и благополучие, просто не дейте да се колебайте, да си късканите парите, примерно. Но съм виждала и други козметики, скъпи, по 150-200 лева, примерно, 80 евро, 60 евро, примерно някакъв крем. И така го пускам на ChatGPT. Просто уж скъпи, пак имат вътре вредни неща. И си викам, пък този крем не е от най-скъпите, дето го използвам, но пък е много чист и хубав. Така че не гледайте цената, някой пъти скъпите неща не са много екосъобразни и щадящи кожата.